Боми, ще донесе. На майка му пък той ще я донесе то куша. Нищо не ти трябва, ай се. Аз ще намеря тогава. Стига вече, кога ще си търсиш, ма. Какво ти искам? Знаеш как ще изтърся. Печвек? Бъкве. Ти дойди тази да направиш. Ще го намеря това, ама другото не. Човек, бъкве. Няма се обявяжа. Иди като ще я чекам, как сто пъти. Остай ма си почерва, ще приключа. Ще те приключа така. Едно нещо помоля. Млъкни, ще го извърша, млъкни ме. Мале, пак се го почукахте. Ти ще спи. Стои ще мълчиш там качпанка и аз пара ти жена и ще спия тук ти едната не знам какво там. Ще пазиш. Ще препарира на какво там аз. Пази ти ка тази. Галена ти каза, тихо ми пази. Абе, чип. Хе? Наказана ли съм пазам? Я ще съд най-то отпусти за дъщ нормалната. Тази като ви камера. Стои, става пълък и стопа нещо. Бахте, ще изпера за този стационно вече го писа. Аз ще кажа, няма... Няма да крещиш повече. Няма да крещиш, бъква има. Бахте, ма. Бахте, ще бъде. Ще прекараш, бъква е. Бахте, ще изпера вече, бе. Стои, мълчи, ей, шпионин. Бахте, бе. Бахте, че кам глас нямам вече. Бахте, ма. Бахте, бе. Ти само като се и беше, ще му отишай чао, бе. Чао, тая ми ба, майките. И ба, дай ли ви какво се обясняваме? Педал, ще тая па жената мръсна ганда. Кой искаш? Какъв Петър Костов, бе? Кой той е Петър Костов, какви 3000 лева? Знаеш кой, брат? Паля го. Гърбе. Гърбета, брат. Няма виж една стинка. Ай, лата, вим как взеш парите. Жена, ще изсипеш, бе. Какво е, какъв Петър Костов? Такива хора не познавам. Костов.